Истината е, че приключих точно когато най-много ми вървеше. Аз ти отговорих на лично съобщение, но мисля, че това е един чудесен повод, за да направя едно ново представяне, тъй като от тук натам ще се занимавам с много, много по-различни дейности от маникюра. Така се стекоха обстоятелствата, че преди 2 години преминах през онкологично заболяване. Тогава много бързо го преборих, за 2 месеца буквално всичко мина, трябваха ми няколко месеца още да се възстановя и се върнах с пълни сили в салона. Но от 1 година насам, даже 2, аз през цялото време просто се вглъбих в работата. Мислех си, че това нещо ми помага. Случиха се и някои други събития в личен план. Загубих най-близкия си човек и това също допринесе много, за да се върне за втори път тази, така да го кажа, болест, през която преминавам в момента. И аз осъзнах, че просто съм забравила за себе си. Само работех и се прибирах вкъщи. Не, че не сме ходили на почивки, не сме излизали с моят мъж. Той се грижи винаги да се чувствам добре, но просто осъзнах, че аз забравих за себе си. Дори си мислех, че салона ми дава женска енергия, защото работя с жени, но това далеч не е така. Даже напротив, може и много да ти взима от енергията, както се случи при мен. Но малко преди да разбера, че се е завърнало това нещо, аз така реших да се запиша на едни страхотни обучения за личностно развитие, за женски кауч, за ментор, тъй като преди в годините тези неща на мен лично адски много са ми помогнали. Имала съм много такива трудни периоди, в които някак си не съм имала развитие в работата, въпреки че съм работила, нали. Имала съм проблеми с отношенията, връзките. Като цяло просто много коренно промених живота